Тина се казвам и познавам Маги. Били сме 7 години заедно в 38-о училище. От началото на 8-ми клас се запознахме веднага. Не знам, аз никой не харесвах първоначално от училището, така че тя явно е била в кюпа, не знам. Да, беше страшно и беше обещана прилага, разбира се. Аз пък си помислих, че очите й блестят, блещукат такива с много малки искрици и това много ми направи впечатление. Мен просто ми изненада, защото беше адски слънчева и радостна. Цялата, не знам, адски енергизираща. Бяхме си направили група, двете, с нея, музикална. И веднъж се бяхме събрали у нас, тя беше останала да спи вкъщи за няколко дни. Бяхме си написали текст, даже доколкото си спомням, тетрадката е още в нея и тя наскоро я беше открила. Казвахме се Двете звезди или нещо от сорта. Бяхме си написали текстове, бяхме се подготвили и бяхме нарисували едни такива малки билетчета. Бяхме ги раздали на всички, които бяха вкъщи и бяхме направили концерт. Ние членуваме в един клуб, аз съм секретар, тя е президент. Като пое Интеракт, наистина нещата се развиха доста положителна посока. Не бяха много идеи да вземе нови членове, въобще да се развива този клуб по някакъв начин. Тя е един много лъчезарен човек. Много ми харесва факта, че непрекъснато се усмихва и същевременно е много организирана. Успява да се справи с толкова много неща, аз направо и се възхищавам. И е много добър човек и приятел. Тя безропотно, прилежно пишеше всичко, подготвяше се за всеки час по-немски. Ами, последните 2 години много говори с Виктория в час, но това вече свърши, това е гаф. Ако това може да се нарече гаф, веднъж или два пъти дойде бездомашно. Значи имахме немски, тя не си беше написала домашното и обясни как хамстера е бил раждал и заради това трябвало да изражда малките хамстърчета за това не си написала домашното. Маги няма гаф. Здравей, как се казваш? Маги. Летяла ли си с такова нещо? Не. А искаш ли да летиш? Да. А с парашут? Не. Защо? Защото так или ще се запази. Маги продължава да бъде идеалист. Идеалист, ама такъв много тежък идеалист до края. Ами всичките организации около клуба, тя ги върши много отговорно и аз винаги ще се възхищавам за това. Маги е доста общителна и много позитивна, така че може да бъде добра във всичко. Тя е много всестранно развита личност, мога да кажа, но си мисля, че с каквото и да реши да се захване, ще го направи както трябва, защото тя обикновено така прави. Много е амбициозна и довършва нещата до край. И без срам, без нищо си търси интереса навсякъде. Маги, моля да остани същата, винаги усмихната, винаги ентусиазирана, винаги готова на всичко, винаги бързаща, винаги тичаща, винаги обясняваща на някого нещо. Моля да остани такава. С нейния потенциал тя може да постигне всичко. Пораснали ми нещо с изкуство според мен. Тя първо искаше архитектура да учи, някакви такива математически затворени неща, ама според мен трябва да е по-отпуснато и по-арт. Нещо с режисура или театър, кино, нещо такова, нещо креативно, нещо като за нея, тя никога не е била в рамки. Ами, ако всичко се нареди окей, ще стане много добър режисьор. И ще стане един прекрасен човек, който с хуманизма си ще обгрижва целия свят. Такъв подарък бих и направил ли? Нямам никакви финансови ограничения. Вероятно щях да й направя ръчно изработена картичка. Може би бих купила някоя книга. Значи бих подарила зайче. Едно студио за записи на филми. Искам обаче да й пожелая смелост, да се бори с трудностите,
да преследва ревностно мечтите си и никога да не се отказва. Маги, бъди смела. Маги, понеже с теб имаме така доста мечти, които ни се припокриват и знам какво чувстваш и знам какво искаш да постигнеш и ти го пожелавам от все сърце наистина. И продължай да правиш само това, което искаш във всички ситуации. Ако мислиш, че ситуацията не ти го позволява, промени ситуацията, за да можеш да направиш това, което искаш. Да не спира да мечтае. Късмет. Успех. Щастие. Любов. Истина. Щастие. Слага си диадемата и говори за едни изключително смислени и важни неща и това да го прави слага си диадемата и между другото. В смисъл, ние все пак тук сме кут, работиме както трябва. Сега, разбирате ли, не че нещо иде, ама тишина, ако обичате. Всички тихо. Така, тихо. Дневния ред. Предавам нататък. Цаката е там. Значи много мраза да казвам обичате. Ама тебе с такъв кеф го казвам, че направо готино да стане. Либа Маги, вие либе дих. А така. Стефан Костадинов Вълдобрев. Беше на едно представление тук в този театър и след това на излизане се обади и каза, че е харесал. И че е много малка, пък знае точно с кой иска да се занимава в живота. И това много ме впечатли. Имаше го в погледа и в изражението. Някаква увереност. Тя ще стане режисьор. Това е изписано с големи букви. Надявам се да ме вземе да играя в нейните филми. Късмет, пътен вятър за всичките й начинания и много вдъхновение. Да разкажа ли тази история, която цял живот ти набивам в главата? Аз си предавах уроци по английски и трябваше да й предам цифрите. И правя диктовка 1, 2, 3, 4 и след това проверявам и тя написала всичко правилно. Стигам до 6 и тя написала S, E, X. И аз гледам така и викам, ау, какво си написала тук? И тя, секс! А тя е на 6 годинки, примерно, или нещо такова. И аз викам, ма ти знаеш ли какво значи това? Естествено, че знам. Викам, така ли бе? И какво значи? Това е когато един мъж и една жена са в едно легло и са чисто голи. Викам, ма само това ли? И тя, не, правят е така с краката. Така. С краката. Еми, Маги, какво да ти кажа? Не знам. Вече нищо не знам, да. Ще се опитам да си напрегна паметта. Това ли е всичко? Добре. Окей. Супер. Това още ли трябва да вървя с него? Не.